Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет. Толкова са децата по документи, родени от 32-годишната Динка. Пред социалните тя е разказала, че децата са от трима мъже. Опитахме се да ги преброим. При тебе колко деца са? Е, нали пет? Да. Ами едно се губи. Как се губи? Ай той, почина баща й. На момичето и на той. Като сор направи. На той пак се разведеха. На той. Голямото при баща си, той първия мишка. Той е 18-19 мишка. Две имам близнаци, породени на годинка и 4 месеца и сега пак две. И ако вече се загубихте в сметките, ние ще ви кажем. Общо до тук децата излизат 8. Опитахме да разберем къде са останалите две, но не успяхме. Предполага се, че те живеят в Мездра, но не стана ясно по каква причина са там. Свекървата на Динка разказа, че майката се грижи добре за децата, дори едно от тях ходи на училище и е в трети клас. Издържат се от детски надбавки и майчинство. Открихме бащата на близнаците на едно от кафетата в Сотиря. Разказа, че няма постоянна работа и сериозни намерения към родилката Динка. Тя като една приятелка, аз имам жена, харман ли, законна ми жена, имам 7 деца в нея. Разбираш ли, като... Е, тей! Малко по-младо. Защо не се пазите някак си? Има толкова методи. Егва, нали знаеш как са мъжки работи? Ти си мъж, знаеш как са тези работи. Просто не се знаеме грешките. Продължите ли да правите деца още? Не. С никакви пари. Като изкарваме, като набарам 5, 10, 5, 10, 5, 6, 7, 8. Ете е различно. Повърът, капачки, мапачки, хлябец, млябец, като пани и се сваспи. Нямам думи, брашите ми. Това е моята грешка. Срещнахме се с родилката часове след като заяви, че ще остави новородените близнаци в социален дом. Пред нас тя разказа, че определя решението си като неправилно, но няма възможност да ги гледа. Често ли викам се лягаш с мъжа? Не, често, ама много бързо става. Той мъж. Един ден при мен е... Две години няма го при мен. Мъж ли това? А? И само ти направите децата и бяга. Никога няма да прави вече. Според справка в документите за изоставените деца в областната болница, от началото на годината те са 19, т.е. средно по 2 на месец. В повечето случаи това са неграмотни жени. В повечето случаи те са занемарени като социално поведение. Те не осъзнават какво им се случва. Самото майчинство за тях не е такава ценност. За тях е ценност майчинството, когато са много млади. Забелязала съм, че когато едно момиче роди на, да речем, 12-13, едно момиче, дете роди младо, тогава то се радва и приема раждането на бебето като нещо хубаво, като събитие в живота, което е много важно за него. След това обаче вече, когато ги налегнат грижите и осъзнаят като по-зрели хора, както тази жена, тя е на 32 години, тя вече се дава сметка, че не може да гледа толкова деца. От кметството на село Сотиря, откъдето е и Динка, ни разказаха, че раждаемостта там е много висока. През 90-те години селото е било на 6-то място в областта по население, а днес е на 3-то място с над 2000 постоянни жители. За Здравей България от Сливен, Веселин Илиев.